Добър вечер, уважаеми зрители. Добър вечер, дами и господа. На 22 юни 2020 година, понеделник, вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. 22 юни, не е началото на Втората световна война. Както някои от зрителите на моя възраст и по-възрастни, вероятно им е набито в главата. Не, това е началото на нападението на Германия, а национал-социалистическа Германия, над Съветския социалистически съюз. Днес няма да говорим по темата за нападението. В крайна сметка не сме историческо предаване. Но пък ще говорим по тема, която отново някак се навързва в един геополитически възел. Едва ли не всички световни и големи регионални сили на едно и също място. Може би с изключение само на една. Може би само Китай, като че ли за сега и явно поне не е забъркан в този конфликт. И така, за какво ще говорим? Ще говорим за Либия. Новия военен полигон за геополитика. Ще поговорим за заплахите, които се размениха Турция и Египет, забележете. Египет и неговите съюзници от Саудитска Арабия и други арабски страни. За противопоставянето в Либия, на Русия срещу Съединените щати, Франция срещу Италия и въобще май всеки срещу всеки. А кой ще бъде мой гост? Ами по такава тема, каня различни събеседници, но любимият ми безспорно е професор Владимир Чуков. Здравейте, професоре. Здравейте, добър ден. Благодаря за поканата. Ами, да я започваме. Последните новини от събитията в Либия. Доколкото следя вашия сайт Foreign Insider, нали така? The Foreign Insider, точно така. The Foreign Insider. Там има много воинствени изявления и в същото време, като че ли и двете страни се опитват да очертаят една демаркационна линия, която мина някъде горе-долу през средата на Либия. За какво иде реч? Да, наистина, ако погледнем последните военни действия, да речем през последните 3-4 месеца, които бяха белязани с успехите, с победите на правителството на Файз Сарадж, западното правителство, нека така да кажем, правителството на националното съгласие, които наистина имаха по-скоро мълниеносни победи над ограничените контингенти на Хафтар. Било то в отделни градове в западна линия, западна Либия, като Тархуна, като Сабрата, като Сарман. Но имаше и някои наистина, според мен, впечатляващи победи, като, например, превземането на военновъздушната база Алуатия, която вероятно ще се превърне в турска ВВС база, която вече предава някакъв друг профил на събитията и всъщност се стигне до някъде до средата на Либия. Това е изключително важната линия, очертана от град Сирт, което е на морето, и малко по-на юг, някъде около 300 км на юг, е военно-въздушната база Джофра, която може би най-голямата. И тази мислена линия разделя двете половини на страната, като реално това е всъщност бойната линия между двете противопоставящи страни. Като нека да кажем следното. Сирт в момента е може би ключа за това. От тук насетне кой от двете противоборстващи страни ще наделее? Защо Сирт? Вече споменах, Сирт е на морето и Сирт е началото на тъй наречения нефтен полумесец. Сирт се намира на около 1000 км от египетската граница и Сирт е, може би, нека така да го направим едно сравнение, за да придобият по-ясна представа нашите зрители. Това е нещо като Бургас, заедно с Нефтохима. Там излиза един газопровод, терминал на либийската нефтена промишленост. И всъщност това е, бих казал, шалтера, откъдето всъщност се командват всички нефтени инсталации на тъй нареченият либийски нефтен триъгълник. Там са Аждабия, там е Рас ал-Ануф, които в момента са в ръцете на Хафтар. И респективно, досещате се, че на базата на това, което имаме като опит в Сирия, този, който владее тези нефтени инсталации, който владее
нефтените ресурси, газовите ресурси на тази наистина богата в това отношение държава. Досещате се, че той ще командва и в самата Либия. Така че наистина се оформят и много интересни взаимоотношения, като за Египет, тук не става въпрос за нефт, а има още нещо за Египет. Ако бъде превзет Сирт, е вероятността много силно да продължат след това бойния си поход на изток, съответно силите, които са командвани, които са дирижирани от Турция, и се досетете какъв ефект би имал подобен тип военен успех, като в редовете на тази много интересна армия, оформена от правителството на Фаиз Сарадж. Това са многобройни милици, от които основната част, това са сирийските джихадисти. Нееднократно страна на Хафтар се поставя акцент. Това са хора от Даеш. Това са хора, които са били от ислямистските групировки. Тоест, и си представете, ако на границата на Египет се появи тази огромна ислямистка група, армия, как би повлияла вътре в самия Египет. Така че, много са интересни взаимоотношенията в това отношение. Това, което ми направи впечатление, когато се правише анализ на събитието от страна на Египет. Те излезаха със следната теза, че те вече веднъж са побеждавали, забележете, турско, катарско, тире, мисулманските брати армия. И то, забележете, 30 юни 2013 година. Това са началото на демонстрацията, която свалиха Мохамед Мурси. Тоест, това е свалянето на режима на мисулманските брати в Египет. Или, нека да кажем следното, те го приемат като реванш, като бих казал настъпление на мисулманските братя срещу Абдел Фатах Сиси, който е на власт от 6 дни по-късно, на 6 юли 2013 година, той дойде на власт. След това, естествено, той узакони своето присъствие на върха на политическата пирамида с избори, но така или иначе, Египет приема подобен тип поход, война, битка, като начин за възстановяването на мисулманските брати в Египет. Поради тази причина не само Египет, Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства са изключително, между прочим и Йордания, това, което силно ме впечатли, Йордания много силно подкрепят Египет в това, че Египет ще направи всичко възможно да спре настъплението на армията, която се командва от запада, от Фаиз Сарадж. Нещо повече, вие забележете. Дори днес египтяните заговориха за... Има член в устава на Лигата на арабските държави, че когато една арабска държава бъде нападната от външен враг, тогава всички трябва да защитават. Те казват, това е за пръв път, ние ще включим този член. Както член 5 от НАТО. Също тогава имат и те в Арабската лига. Между прочим, сега, утре, ще бъде проведено заседание на Арабската лига по искане на Египет да се задейства тази клауза. Така, имате една публикация в The Foreign Insider, вашия сайт, с въпроса, директния въпрос. Ще се стигне ли до директен египетско-турски сблъсък? И тук говорите за реч на Абдул Фатах Ас-Сиси, който заяви това, което говорихме, че линията Сирт Ал-Джофра е червена линия за неговата армия. Ето е снимката, колегите могат да я покажат и в по-голям мащаб, да. Ето е снимката. Сега, това е произнесено в военната база с Хиди Ал-Барани. Къде се намира тази база и какво е интересното за нея? Буквално на границата с Либия. Това е най-западната част на Египет или това е източна Либия. И ви си представете, вчера... Това е малко на изток от Тубрук. И да, малко на изток от Тубрук, точно така. И малко на запад от Ел-Амейн. Да. Значи, това, което е интересно, вчера говорителя на Хафтар всяка вечер обилни интервюта дава по различни телевизии този генерал Мисмари, което от него вчера научих, че, нали, това е тяхна теза, това е неговата теза, че точно там, на това место, 1940 година се е родила, забележете, либийската армия в борбата срещу Италия. Разбирате ли? Това е Втората световна война. Втората световна война, понеже вие започнете. Това е след 40-та година. Значи след настъплението на
английските войски посока Бенгази, те стигат до Сирт. Точно, точно, точно. Британските войски, вчера... след което Ромала ги изтласква обратно и така още два пъти. Точно. Точно това обясняваше с нощи Мисмари. Точно това обясняваше, че едва ли не, либийци са решили съдбата на... да, естествено. Или тук, може би, трябваше да кажа Вайлах. Да. Не, просто човека беше много вдъхновен. И между, за пръв път той изнесе една лекция по история и значението на Либия по отношение на битката между съюзниците и между уста през Втората световна война и че тогава се родила тази армия, за която твърди или претендира Хафтар, че е наследник. Много, много интересни исторически подробности се появиха. Всичко това на фона на много силното дрънчение на оръжие от двете страни. Между другото, от другата страна също не стоят с кръстени ръце. И те също обявиха, че Сирт и Алджофра са червена линия. Но това, което научаваме, че не е толкова с Джофра, това, което е на 300 км ВВС базата, колкото Сирт. Сирт, това е нефта. Това са всъщност нефтените залежи, газовите залежи на Либия. И, между другото, Чавушоглу преди, може би, около седмица ли беше, 10 дена, каза, ние няма да допуснем същата грешка, която направихме в Сирия. Тоест, в момента в Сирия, виждате, че нефтените находища, нефтените кладенци, всичките са под контрол на щатите и на кюрдите, което само по себе си, досещате се, много силно ще диктува икономиката на самата страна, а оттам и зависимостта на политическия режим, който управлява дадената страна. Така че битката наистина там се очертава да бъде изключително голяма. В същото време обаче всички, абсолютно всички, от които не са местни играчи, къде искрено, къде не толкова искрено, казват, трябва да се приключи с тази битка. И между другото, нека да отбележа, че за пръв път ясно американската страна спомена, всичко това трябва да приключи. Всичко това трябва да бъде поставен точка и да започнат отново преговорите 5+5. Това са всъщност либийски формат, преговори, за което решение беше взето в конференцията в Берлин. Сега, да се върнем, може би, мъничко по-назад, защото всъщност пречупването на хода на военните действия, което стана някъде преди месец и половина-два, някъде там, нали? Да, там някъде, да. Стана очевидно благодарение на Турция. Ние в едно предно предаване с вас представихме участията на турски командоси, но главно вие говорихте за войници, които са воювали в Сирия до този момент и са изпратени на помощ на правителството в Триполи, заедно с много турска военна техника и дроновете Байрактар. Включително преземането на тая база, за която вие говорите. Алатия. Това ще бъде, вероятно, бъдещата турска ВВС база в Либия, която буде на фучи. Разбирате ли? Буде в фучи, защото вие знаете на ВВС база, това е не само самолетите, там са радарите, там са заглушителите. И това е, всъщност, има един периметър, който всъщност неутрализира всички вражески компоненти. Разбирате ли? И вече въпросът е кой е врага. Оттам всъщност скача и Франция. Ето тук е големия дебат. Вече на ниво НАТО. Оттам има разликата между Италия и между Франция. Оттам е и големия дебат. Големия дебат. Всъщност каква ще бъде позицията на НАТО? Турция е член на НАТО, Франция също е член на НАТО. Но имат коренно различни интерпретации за това какво ще се случи. И ето тук е вече... Това са кадри от преди два дни, ако се налъжи, или три. Това предвижва, поне така беше кръстено видеото, сили на Хафтар. Да, се предвижват, тъй като гледам тази техника, тя ми изглежда някак си руска по происход, но, нали, говоря за бронирани машини и танковете, но от друга страна, аз доколкото знам, бая техника им предоставиха точно арабските страни, част от която е наистина от, айде да кажа, от Варшавския договор, нали, така да го... Ами вижте, значи тук ще отворя от бившите скоба. Страни да. От Варшавския договор. Няма да се очуди, ако има българско оръжие там, де? Знаете купено, ли? Прекупено през държави, които значи, официално не воюват. Тук ще отворя една скоба. И ще ви кажа следното. Много оръжие беше натрупано по време на студената война. Изключително много оръжие беше натрупано. Било то от страна на Варшавския договор, но било то и от страна на НАТО. И хубаво да минаха 30 години. Не свърши огромни складове.
огромни. Обединените арабски емирства, практически, нали, това са и саудитски. Ама и оръжейните индустрии работят, нали, не забравяйте. Естествено, паралелно. Но пак ви казвам... И нашата някак възкръсна. Аз не казвам, че там има наше оръжие, просто за отбелязвам факт. Не искам да навлизам в подробности, но пак искам да спомена. Складовете пръщат от оръжие. И то оръжие, което беше натрупано за противопоставянето едно времещото, блоковото. Сега вече няма такова нещо. Нещо повече, дори ние в момента сме част от другия блок. Така че много от нещата, които, нека да кажа, би трябвало да бъдат насочени към бившите комунисти от източна Европа, сега вече върват по посока на този фронт. Така че преструктуриране, прелогистика, пренастройване, правене на собствени, бих казал, собствени национални сметки в рамките на Европейския съюз. Но това, което не така силно ме впечатлява, това е в рамките на НАТО. Значи, ако до този момент турската флотилия много ясно, безпардонно се разправяше с гръцките кораби, сега си позволиха да го направят с френски кораби. Нещо, което няма как да остане просто без отговор от страна на Париж. Значи, Франция е ядрена сила. Франция е постоянен член постоянно на Съвета за сигурност. Лидер, политически лидер в Европа. И респективно водеща страна в НАТО. И тук вече е големия дебат. Къде отиваме? И тук са аргументите. Тук са просто аргументите. Нека да кажем следното, че много от успехите на Турция се дължат на това, че те успяха да изведат на предна линия опонента им Русия. Да, нека да кажем следното. Говори се, че. И аз мисля, че сега след тези заплаха на Сиси, на Русия няма да й бъде дадено да бъде водещата страна от страна на Хафтар. Говори се, че те искат да превърнат Сирт в ВМС база, военноморска база, а Джофра, за която вече спомена, в ВВС база. Нещо, което... Кои е Русия? Русия, да. Тоест, имате две двойки. Това ли накара Съединените щати, които само до преди два месеца гледаха внимателно в района, обаче се набъркаха? Това ли ги накара последните изявления? Спомнете си, това го споменах в предното предаване. Тогава се намеси... Но преди няколко дни имаше доста по-категорични изявления от страна на Съединените щати. Това ви казвам. Значи, ето тук са вече аргументите. Съединените американски щати възприемат турците като инструмент за противопоставяне на Русия. Само че Франция изкара друг аргумент. Каза, погледнете Сирия. Окей, ама какво се получи в крайна сметка? Те се разбраха и директно ги обвиниха. Там, където е Русия, веднага се появява Турция. Там, където се появява Турция, веднага пристига и Русия. Тоест, не ги гледайте като врагове. Те рано или късно пак ще се договорят. И в интерес на истината, последните развития на събитията в Сирия точно това показват. Ето, американците бяха тези, които направиха кюрски споразумения. И Русия, и Турция особено, бяха против тях. И Франция казва, те са тези, които са говоря за Турция, нали, като те са им опонентите, те са тези, които флиртуват. Те са тези, които докарват Русия. Така че не излизате с този аргумент. Дебатите, между другото, ще бъдат много силни, много категорично ниво база на ниво НАТО. От тук насетне кой представлява, коя тенденция всъщност е натовската. И досещате се, че американци са тия, които ще решат. Те са решавали винаги. Особено за Либия. Спомняте си, когато беше превзет, когато беше свален, нека да кажем, свален Кадафи. Е, тогава Франция започна операцията. Това беше пародия. Подкрепи я частично Великобритания. И в един момент се оказа, че французите си свършили крилатите ракети и аман за аман се помолиха на Съединените щати да довършат операцията. 15 дена Съединените американски щати бяха поели централното командване. Логистика, разузнаване, абсолютно, сателити и така нататък, след което Обама каза, не, нас тия неща не ни интересуват. И тогава оставиха французите и англичаните. Спомням си силите, които свалиха Кадафи. Имаше едно предаване по Аджазира, което казаха, 8 часа трябват на натовците, за да могат те да задвижат своите самолети и да ударят Кадафи. За 8 часа Кадафи беше си свърши работата. Вие си представете ефективността на Франция и на Великобритания, което между другото това са 7-та и 8-та армия в света, според това е глобалния Power Index. Тоест има един рейтинг на армиите в света. Това са 7-та и 8-та армия в света. Между другото 9-та е египетската. 9-та армия в света е египетската.
Аз ви казвам... Като си спомням историята, не война около Синайския полуостров и така нататък... Прав сте. Имам известни съмнения в ефективността на египетската армия, но със сигурност са добре въоръжена и голяма, да. Доколко е обучена... Малко под 1 милион са войниците. Но както и да е. Казвам и просто едни обективни индекси, това обективни, те са на показател 50 индекса. Това е едно списание, което среди целогодишно боеспособността на армиите. Само да спомена, египетската е на 9-то, турската е на 11-то, забележете, израелската на 14-то, а нашата, съжалявам, на 63-то. Там е някъде, да. Да, малко така на опашката, но тенденция... Не дайте така, те са 170 или колко бяха страни от света, не сме чак на опашката. Да, нека да затворим скобата. Да оставим дереджето на нашата армия. Макар, че в случая не е лошо да си мислим за държането на нашата армия, тъй като всички тези неща, значи конфликта се разширява, то се вижда очевидно и противопоставянията почнат да стават всеки срещу всеки, включително вътре в блокове съюзници. Ще продължим разговора след кратките новини, където, разбира се, ще ви помоля да осветлите пък сега каква започва да бъде ролята на Съединените щати, позицията на Русия, това, което говорихме и откъде па се появи бившата колониална владетелка, ще да кажа сила, но тя не е била голяма, сериозна колониална сила, бившата колониална владетелка Италия, какво изведнъж пак е хрумна за бившата и колония Либия, това обаче след кратките новини.